Да наричате пожарогасители в сградата, в която работите. Започвам с първия вид пожарогасител. Това е прахов пожарогасител 6 кг. Транспортен газ азот 6 кг прах. С него се гасят съоръжения под електрическо напрежение, както лесно запалими и горими газове и течности. Не е ефикасен за твърди горими материали, тъй като пръха не може да отнема температурата от горивото вещество. Следващия вид пожарогасител. 9 литра вода. Чиста вода, 9 литра, транспортен газ азот. С него се гасят само твърди горими материали, без лесно запалими и горими течности, както горими газове. Също така не се гасят съоръжения под електрическо напрежение. Най-добрият пожарогасител въглероден двуокис 5 кг. С него могат да се гасят съоръжения под електрическо напрежение до 1000 волта, както и с праховия. До 1000 волта, като разстоянието от източника на напрежение е минимум 1 метър. Много са ефикасни там, където има сървърни, компютри, електроника. Могат да се гасят лесно запалими горими течности, твърде на всичко виси това. Единственото характерно за този пожарогасител, че когато гасите, трябва да държите ръкоплатката точно където е за ръката. Не е хубаво да фащате бронирания шланг, защото въглероден диоксид, когато напуска пожарогасителя и излиза през снегообразователа, излиза с температура минус 76 градуса и може да получите изгаряне за опатни кожи. Затова, когато се гаси с този пожарогасител, най-важното е да го държите за ръкоплатката. И се запали и тавата. Значи първото нещо при всички пожарогасители е да извадите предпазния шплент. Той става с издърпване. Тук има едни пломбички, които лесно се късат. Това е първото нещо. Много често в паниката забравяте да извадите този шплент. Натискате, имате сила, адреналина е висок. Кривите ръкохватката, след това е неизползваем пожарогасител. Затова първото нещо е дърпате предпазния шплент. Сега ще гасим само с въглероден диоксид, защото с прах ще дигнем много прах, докато вятър не мога да платим автобивките на колите после. Какво искаш да платим? И сега ще ви направим една демонстрация. Също всеки един от вас ще може да мили да фане да види как става. Настрани от бензина. Така, първо изваждаме предпазния шплент, той става с издърпване. Това е първата работа, която трябва да правим. Пожарогасителът е готов за работа. Долната ръкохватка е за носене, горната е спусък. Натискате и гасите, пускате и спирате да гасите. Това ще е пожарогасителът за долната ръкохватка. Тук за тази ръкохватка наблюдавате. Хвали. Айде сега вие да опитате. Който иска, може да опита. Айде, гаси бе! Гаси бе!